И здравейте хора, аз съм Боргибот, с мен е Еми Крю. Остава. И ние сме Party Games BG. И това е първият ни клип. Аре, обясняй. Почей. Да, Били Крю, т.е. Боргибот е Били Крю, така просто да му викате Боргибот или Борго, както искате. И в момента играем супер сплив в мапа Loot Plaza. Аз съм Snowball. Аз мисля съм Стомалут, не, аз съм Арчер. Окей, и ще паузираме за докато почне играта. Да. И тук сме. Добре. И да, трябва да споменем, ние сме братя. И да. Цяло това е. И убих един. Край, това беше. Аре, умирай. Тук трябваше да съм брауър и умрях. Бах ти, бота съм. Нищо спектейте. Че те намеря. Оф, защо пък си Арчер? Това е най-тъпия мап за Арчер. Не знам. Добре, в тази игра изглежда като нобари и всичко. Аз по принцип съм бахти прото. Да. Умря ли, бе? И се върнем в следващата игра. Да, добре. Ай, що не? Аре, GG. Мен да мине. И тук сме, аз пак съм Snowballer и в играта има цели 18 души, което е рядкост. О, този мап ли? Да, тук е добре Snowballer, защото ако останеш отгоре и Аз съм цели... Брауър. Брауър, че тъпо. Омага някакъв като твоя бившия скин. Дърпи. Да дърпи панда. Ама не е същия. И той е... Омага! Омага, ти ме хитят като мангали. И мен де. Но пак съм на първото. И аз още стоя. Омага, свърши ми хънгъра. Чай, Борго, при тебе съм. Той си падна сам. Не да ме изтролиш. О, видя ли оня как падна? От снежните топки. Сега като иде тук. Ето, бързо, бързо, бързо! Внимай! Ай! Какво ме тролиш? Не бях аз дори сега почнах. Той беше. Той е толкова добър. Вау! Много е добър, да. Айс. Ние не сме обяснили какво е супер сплив, между другото. Омаг! Как ме тролна тос? Омага и мене. Ти умря ли? Аз не съм умрял, малко фейлърска история. Ама той бах ти хака имаш един. Знаеш как изстреля, знаеш колко бързо 16 топ. Нарича се аутоклик. Не е това. О, флайер! Флайер! Не. Това май беше от... Бъгна! Майко! Това вече беше Ти нуд. скочи и умря. Не, защото ми свърши хънгъра точно като Окей, аз скочих. мисля да играем нещо друго. Не бе, добри сме на това. Виж, сега съм на 5-то място от 18 плеера. И ако не ми беше свържил хънгъра, можеше и повече. И да, мога да посетите моят стар канал, който вече го зарязах, така че въобще не го гледайте. И имам пред, мога да го видите, там вече играят наши приятели. Инджа! Тя. И се върнем с следващата игра. Ами да. И тук сме, играем Mixed Arcade в MyPlex. Пак Извинете ме много. Не, аз ще завърша за малко. Окей. И в момента играта е Runner. По принцип не си го заглушавам. Изкашля ли се? Да. Само, че с брат ми сме направили една голяма смесица. Трябва да говорим през скайп, за да ме чувате добре, което е много объркващо, нали? Ме разбирате. Нищо не разбрах. През къде да говорим, бе, човек? По принцип си говорим така на живо, ама това е друг въпрос. Да. Да, вярно. Много бавно загряваш. Не, просто не схващам. Ние ако говорим на живо, ти се чуваш леко слабо. Много тихо, защото ние сме в различни стаи, си на стая, очевидно. Не, ти да дойдеш тук, може да си вземеш лаптопа, нали? Евентуално. Да, ама не ми занимава. Се чуваш... Не! Ти ме би! Омага! Били Крил първи, Еми Крил втори. Ето тук доказваме вече, че сме добри. И аз точно паднах. Да, играем Mixed Arcade. Казах го. Сега играеме One in the Quiver. Индия. Брауър ли беше най-хубавото? Не знам, аз съм енчантър. Не, енчантър е най-хубавото, той може да получи 4 стрели.
Хай да видим. Добре, изпаузираме докато почне играта. Да, ще е много пак. Трябва да говорим. Да. И тук сме и трябва да кажем, че тези скинове са от Nordic Knight. Не сме копирали никой, поне не сме виждали. Това е моя. И плюс това Nordic Knight ги е направил за сваляне, така че имаме пълното право. И много хора ги използват. Да, аре, почва One in the Quiver. Поне нашите не е чак толкова. Добре, нали знаеш, това е онова, бе. Знам какво е като One in the Chamber. Ма нещо зацепи времето или... Или Да. Прави се. Нещо лако с ролите. Окей, First Kill. Не. Някой ми взе First Kill. Да. На това съм добричък. Вече имам 3 кила. Какви си ти, ама има много хаки. Да. Много. Борги, тук. Много мразя да ме спаунват. Борги, това си ти. Добре. Първи кил ли направи? Аз имам 4 за сега, ама никой не намирам. Не ми лагна. Тоя! Добре, почвам. Айде малко с меча. Айде малко с лъка. Да бе, с лък. 6 кила. Не, тая е с лък. Мерси. Трипъл кил имаш. Аз съм добър на това. Доста си добър, да. Ти с лъка си мастер, бе. Мирай, бе! Добре, чакаме. Имам 2 стрели. Омага, колко кила? 11. Монстър кил направих. Монстър? Да. 11 кила, бати. Добре си. И с един се убихме едновременно. Аз не съм добър. Тая игра ми е 12... Обичам оригиналната One in the Chamber. Тя същата. Не. Тук има... Не, той ще му оцели с лъка. Ужас. 13 кила. Дали имам шанс да съм първи? Там всички са с еднакви мечи. Добре. 14 биеш? Някой. Не бе, има конкуренция, може да ме бият. Ако са един до друг, двама и ти с лъка убиеш. Има някакъв бъгнал. Така, 15. До 20 ли си играеш? Да. Окей, хора, виждате ме какво съм про. Макар, че има някакъв тук, дет ме притеснява. Петачето. Фък! Той ще ме убие с братвата край. Умрях. Ти ме уби. Аз те убих. Накрая убива и мене. Не съм искал. Разбираш? Не, омага, той е бъгнат. Мога да имаш конкуренция. Това е хак. Бак ти прото съм. Не, 1 кил ми трябва. Победи. Бе, GG. Но това съм много добър по принцип. С браулъра. И ще се върнем с следващата игра и скоро ще спираме. Дадохме инфо, нали? Най-важното казахме. Ще снимаме предимно... тук ти си добър. Ще снимаме предимно на Майнкрафт. Предимно, но ще играем на други игри, като CSGO. Да, връщаме се като почне играта. Може би следващия клип ще е Team Fortress. Ще го измисля. Окей. Айде. Ако не си тъп, си мега тъп. Мега тъп. Омага, аз снимам между другото. Карай. Добре, ще се върнем, когато почнем играта. И тук сме с следващата игра, която е Super Snake. Нали, Snake. Не знам как се казва. Не съм добър. Тук аз играя на F5, не знаеш. Аз играм на F5. Ама понякога ми лагва в началото, не знам защо. Да бе, то на всички май. Не ми лаги, бе. Не ми лагна, не знам. Не ми лаги. Тая арена я мразя малко. Повече ми харесва другата. Омага, почнахме ли? Да. Трябва да тролиш. Аз просто си играя и печеля в повечето случаи. Опа. Трябва много ум. Стратегия. Май можем да останем двамата, знаеш ли тази работа? Не. Що? Умря ли? Не, ужасно. Мале, за малко да се прецакам яко. Ще да умра. Заради това използвай накрая вълната. Какво е тя? Аз не знам. Тя никой не те досяга. Като е с нея, не мога да те... Да. Временно. Как умрях, бе? Аз си използвах едната. Да, бе, как умрях? То ме охапа и аз умрях. Може да сте се охапали челно, не знам. Не може да е бъкемо, са... стига, бе. Ти ли умря? Да, ма съм трети. Трето място, аз съм четвърти. GG. Нищо.
Еми, ще догледаме играта, за кой гласуваш. Аз съм за зеления, защото ми е любимия цвят. Добре, щом ти зелена, аз съм бил. Окей. Ма не изглежда много добре. О, тая е добра, бе. И двамата са добри. Така, Край. гледам ги. О, но той е добър. Много Не дълго знам е защо това. така змиите ме засичат. Кой победи? О, GG. Ти победи. GG. Ама... Окей, връщаме следващата и последната игра. Морги съм. И казваш някаква шега. Ето го, Емо. Да, бе, ще и кажа. И чао. И тук сме. Пак е One in the Quiver, между другото, играта. Защото Емо без да иска ливна и трябваше да джойнем в нов микситър кат и се падна One in the Quiver. Ще видим как ще се представя. Поне аз не знам за Емо. Аз съм много добър. О, то мап ми е един от любимите. На мен не. Не успях да убия някой с първата си стрела, което не е хубаво. Фак! Омага имало full damage, сега ще ме убият на един удар. Да, няма. Има. Аз повикам да, няма. Край. О, да, във водата. О, мага. Умирам на един удар. Джиджи. На един удар Ела, съм. аз да те убия. Много ясно. Нищо не съм направил още, дори един кил. Това е много тъпо, но барско. Омага, убихте. Аз те убих. И как можа да ме убиеш, аз убивах друг? Ами аз убивах него също. Време за приключения, разходки, забавления. Това ще го... Не, просто видях Джейк. Не, буквално някакъв има скин на Джейк. Онова кучето. Его е пак. Ах ти сладура. Засечеме. Окей, колко кила имам? 4. Време за приключения. Ето в лайва! В лайва, виждате го на клипа. Някакъв как в лайва. Как можаха да ме минат? Фак. Оп, съжалявам. Той има 10 кила. Си имам 7. Добре, на другия мап се представих по-добре. Тупа аз добре се представих на това. О, мага, ето го хака. Умря ли, бе? О, мага, ма той е хак, бе, той е в лайва. Да, аз не съм видял изобщо. И да, уби ме някакъв с 0 кила, супер. Мене ме уби един с един кил. И скочих във водата. Това е лесен мач. Ти ли ма? Омага, кой ме уби, бе? Да. Върна ми го добре. Извинявай, без иска. Бум! Ако си вземе скоро да се убих. Къвто е слипинг съна нещо. Бах ти килаурата! Това е как? Видяхте го килаурата? Какво сега ще го репортваме ли? Няма да я видят. И пак се самоубихме с някакви. В смисъл... Да, разбраме. О, what a headshot. Направо 11 Ето дет лайва. Сега ще го убия. Джиджи! Второ място. Ти трето. Движение за теб. Омага, що той е трето, а не аз? Не знам. Защо сте равни? Той го направи преди теб, заради това. Не, просто той, дето е четвърти отстрани, е трети в класацията. Това е. И... Аре, чао. Чапичо.